Несигурна константа е живота, пътя ни е аналогов, облака надвисна над главите ни е полов. Значи вижда и си края на малката цивилизация. През 90-те мина и кулминацията остана ни деградацията. Нация сме на пагубните крайности и нияно има нещо между двата полюса. По една точка в доброто и в злото, лъжата в усмивката и сълзата в вича за милост и напред коста, че става единствената истина на този свят. Дай шегата, разбира се, греш, трудно ти бележи се вече последен двумерен умение и те да се ле като дъждовните капки на 24 май. Разбира се, че лятото е рай, сипем спирта вай, гарава ми е май. Алармата утре все още ме чака да посочи да пътите пъра се палят цигарката. Единственото сигурно е, че живота ще те гази и ще плащаш да го прави. Но и това са просто фази, които преглъщаш. Чакайки хубавите дни, дори в най-грозното ще видиш как е хубаво. Стига да не гледаш отвънка. Сега така ни обработиха в заблуда да живеем, че всичко, което ни се случва, сякаш трябва да показност да го послеем, иначе не се брои. В името Господне сега се загони, идеализиране на фикция. Нямам нищо против вашата вяра, просто си я запазете. Ваша прошка не търси от дълбока рама, за твоята гама си мисли. От себе си ще трябва да се потърсиш. От мислите покой намери омаяни окаяния, насилвани влияния, трагикомични поведения. От доста време вече чудя се, аз си поудявам. Или това е естествения поток на живота, робя в роба, ама отговорите ги няма. Oh.